Върнах се в България не само защото бях поканена за редактор в Амика, но и защото вярвах, че познанието, което съм натрупала навън, може да бъде от полза за развитието на градската среда. Вярвам, че когато един човек се промени и се развие, това дава отражение на хората, които са около него. Аз никога не съчетавам повече от три цвята. Старая се винаги да изглеждам едновременно smart, едновременно casual и никога да не прекалявам и да не преекспонирам външния си вид по никакъв начин. Някои от трендовете или голяма част от тях идват с известно забавяне в България. Това всеки, който е живял навън, може да го потвърди. Но пък и тази ситуация на безвремие по отношение на модата създава една възможност хората да експериментират по друг начин с външния си вид, без да се налага да стават част от някакви глобални трендове, които се създават в градове като Лондон, Ню Йорк или Париж. Човекът със стил може да възпроизведе себе си с много различни слоеве между бързата и висшата мода, както и това, което е по средата, междинните марки. С годините започнах да откривам модната журналистика като поприще, което ме допълва и което ме прави щастлива. Винаги съм искала да работя в сферата на медиите и модата и то някак си се случи. Може би наистина, когато човек търси нещо, наистина го намира. Shine